До 45 годишна лискарка. Ама как е рихата? Ама аз мога да разговарям на такова на кръче. Недей ще видят една Светла Бошкова лекоатлетка известна, с топки, с футбола. И още по-добре. Да. Чакай, че малко се притесних нещо да ви кажа. Айде пак. Така. А, така. Готови снимките, готови ли са? Ох, можех и така. Всичко можех, ама вече бе.